Сега скрием змии. Ето тук отзад ще се скрием. Ето този паначек, ето там. Виждате парка. Там също. Тихо. Ако нещо ти тръгваш насам, не там аз насам. Или не, ела насам. О, местиме се. Да, няма сме тук да идва насам. Виждаме ли се? Идва насам, бе. Възвръщам се на нашето място. Възвръщам се на нашето първо място. Аз съм натам, ти си натам. Добре. Ти си натам, аз съм насам. Добре. Чуй. Тихо сега. Ела насам. О, тай тако почва да търси. Разбягай, бе! Хора! Се запълваме! Путаме! Извадят този път се запълвахме! Къде не успя да ни победи! Така че харесайте видеото за канала за още такива видеа. И коментирайте, разбира се.